Днес почитаме паметта на света Петка Параскева Търновска, закрилница на Велико Търново, на България и на народа ни още от времето на Второто българско царство. Мощите на света Петка са пренесени в столичния Търновград още по времето на цар Иван Асен II, който ги нарича истинско съкровище, а житието на светицата е написано от самия свети патриарх Евтимий. Нека света Петка Търновска бди над българския народ, да го пази от беди и злини, да прогони разделението и да донесе духа на единството. Нека закриле Велико Търново и България, нека ни напътства към доброта и блаженство, както пише в житието й, сподели градоначалникът на Велико Търново Даниел Панов. Честит празник, бъдете благословени, здрави и щастливи да са именниците. Ето сега от мен ще научите, че е закрилница, такава светиня за Велико Търново, а това е храма кръстен и носещ нейното име. И затова питам, дали изобщо в днешния празник за нещо мечтаете, искате да се помолите? Какво? Аз по принцип съм молен не само на празници. Когато преценя и реша, че имам нужда да се помоля, го правя. Не е нужно. Вярваш, не, човек сте. Да, определено съм вярваш и не спазвам определено на празници, нали, да, че трябва само тогава човек да се моли, трябва да се моли ежедневно, или когато почувства приемно, че е съгрешил нещо също. Е така една свещичка, било то за здраве, било то за ако се почувства човек, че нещо е сгрешил и трябва да го направи. Да бъдем вярващи. Да, определено. Така, добре. Миряни, както се казва. Вие знаехте ли, че днес е празник такъв? Сега научавам. Петков ден. Тъкмо, ако имате приятели Петко или Петков, ще задължително. Добре. Вие за какво се молите в вашето ежедневие? В какво вярвате? Най-вече да сме живи и здрави. Борим се. Имам в принцип болно дете, се борим. Ти може би знаеш. Борим се за живот, смисъл, с нея и много вярваме в смисъл, в чудото. Да, да. На болест, да. Да, момиченце е на 6 годинки. И всеки ден за нас е борба и се молим, вярваме. И това ни крепи, смисъл, за това го правим, защото вярваме, че може да стане чудото. А каква е същност? Може ли да се лечимо е това нещо? А т.е. трябват средства за... Казват, че няма лечение, много е трудно. Някакво облегчение поне? Не. Казват... С апарат се поддържа. С апарат е. Скъпо е, да. Всичко е скъпо. Консумативи, апаратите са доста скъпи. А къде преминавате терапия? Тук в България? В чужбина? Да, в чужбина е същото лечението. Да, и решихме да се останем в България. Ами аз не се нямам никаква... Нямате отношение към този? Да. Добре, хубаво. За какво мечтаете, ми кажете, хайде, във вашия живот днес? За щастие. За щастие. Да. Вие вярвате ли? Християнин ли сте? Кажете за какво се молите в днешния. За здраве най-вече. Пък другото се оправим. А знаете ли, че света Петка Търновска, чието днеска е храмов празник и празник изобщо 14 октомври, е закрилница на Търновград и на Велико Търново? Не знаех, не бях наясно. Вече знам.